Намери спокойно място. Настани се удобно. Затвори очи. Поеми бавно въздух и издишай. Още веднъж. Дишай дълбоко през носа и издишай през устата. Вдишай лекота, издишай напрежение. Позволи си с всяко вдишване и издишване все повече и повече да се отпускаш. Сега си представи, че пред теб стои едно малко дете. Това си ти. На възраст, в която най-силно имаше нужда от любов, внимание, разбиране, подкрепа, прегръдка. Погледни го. Как стои? Как изглежда? Какво излъчва? Погледни очите му. Какво има в тях? Позволи си да усетиш как се чувства това малко дете. Може би е тъжно, може би е самотно, може би иска да бъде видяно, обичано. Приближи се към него. Леко. И просто бъди там. Без да го променяш. Без да бързаш. Само присъствай. Сега много тихо, от душа, му кажи с любов: виждам те, чувам те, разбирам те, с теб съм. Ако усетиш, можеш да протегнеш ръце към него и да го прегърнеш. Задръж го така. Притисни го нежно, без думи. Само топлина. Да те почувства. Почувствай го. Позволи си да му дадеш това, което ти е липсвало, което на него му е липсвало. Нежност, внимание, спокойствие, сигурност, ласка, топлина. Спомни си каква беше твоята болка като дете. Какво усещаше? Не ме забелязват. Не съм важен, не съм важна. Не съм обичан, не съм обичана. Кажи му бавно, с най-нежния глас: аз те виждам. Аз те обичам. Ти си важен, важна. С теб съм. Почувствай как тези думи стигат до него. Как се настаняват вътре удобно. И забележи, има ли нещо, което се променя? Остани тук за малко. В това присъствие, в тази връзка, толкова, колкото ти е необходимо. И когато си готов, готова, бавно се върни обратно. Но нека това дете остане вътре в теб.
Нека остане с теб с едно ново усещане, че има някой, който го вижда, чува, обича, разбира, чувства се сигурно и този някой, това си ти. От този момент нататък, всеки път, когато се почувстваш отново невидим, неоценен, неразбран или сама и имаш нужда от обич, спомни си за този миг. Върни се към него, към тази връзка, която създаде сега. Защото това, което търсеше отвън, то вече живее в теб. И колкото повече го даваш на себе си, толкова повече светът около теб ще ти дава от същото. И това наистина е така. Ще видиш. И когато си готова, можеш да отвориш очи.